Здравейте, приятели! Тъй като аз работя като фитнес треньор, много често получавам въпроса как да натоваря добре дупето си. Едно от упражненията, които винаги препоръчвам, е бег клекът. Той може да се изпълнява както вкъщи, така и в залата. Разликата е тази, че вкъщи го правите със собствено тегло, а в залата може да вземете допълнителна тежест. За целта днес ще ви покажа упражнението с един стол и една постелка, изпълнено вкъщи в домашни условия. Трябва да направим следното нещо. Поставяме единия крак с пръстите отзад върху платформата, столът в случая, другия крак да стъпи в 90 градусов ъгъл отпред и да се изправяме с помощта на само на долните си крайници. Това упражнение ще ви спомогне да натоварите много добре дупетите задните бедра и да усетите хубаво парене в тази област. Сега ще го покажа от другата позиция с другия крак, за да го видите от една друга гледна точка. Упражнението е много добро, със сигурност ще ви натовари краката и дупетата, така че правете го колкото можете в повторения, тренирайте с мен вкъщи и бъдете винаги в добра форма. До нови срещи!